Делос – подземния град на светлината. Откъс от книгата на Орелия Луиза Джонс и Диана Робинс. Разказва Адама. Ние избрахме да живеем под планината Шаста, защото това място ни позволява да развиваме леморийската култура, без намесата на други общества и групи. Планината Шаста ни подсигури нашата защита и дискретността, която ни беше необходима, за да се развием и да израснем като повиши същества, без да напускаме планетата Земя. Всички планети са кухи, както тези от Слънчевата система, така и всички останали от Вселената. Естествено, всички те не притежават плътността на трето измерение, но без изключение са кухи отвътре. По-голямата част от тях са населени от общества от различни измерения, от пето нагоре. Вътрешността на Марс, например, живее цивилизация от пето измерение, която процъфтява и развива своята култура, невидима и неуловима за вашите учени. Повърхността и вътрешността на Венера също са обитаеми от население, което се подготвя да премине в шесто измерение. Човечеството не може да го разкрие нито чрез сетивата си, нито чрез научно-техническите си уреди. Именно за това вашите учени решиха, че тези планети са необитаеми и негодни за живот. Вътрешността на Земята е осеяна от множество тунели, изградени с голяма точност, плод на най-развитата техническа мисъл. По тях всеки от вътрешността на Земята, в която и точка на планетата да се намира, може да се придвижи до дома си в рамките на 2-3 часа. Тези, които могат да се телепортират, използват своите умения и тяхното придвижване става за секунди. Около центъра на Земята живеят голям брой цивилизации, дошли от други светове и вселени, намиращи се там от еони години. Всички те са от пето измерение и над него. Делос е с популация от 1,5 милиона жители. Той е основният град от мрежа от 120 населени градчета. Има две форми на управление. Първата се състои от крал и кралица, които са възнесени учители, близнакови пламъци. Втората форма на управление е местния леморийски съвет на светлината, в който влизат 12 възнесени учители, 6 мъже и 6 жени. 13-тият член е Адама, върховен жрец на Делос, който председателства този съвет на светлината и взема окончателното решение, когато не е постигнато компромисно решение между членовете на съвета. Ние редовно се събираме на форуми, където обсъждаме божествените закони, на които се основава нашия етичен кодекс, предназначен за жителите на Земята. Нашето правителство функционира на принципа на самоуправлението, зачитащо равенството и свободата на всяко живо същество във вътрешността или на повърхността на Земята. Всеки случай е разглеждан индивидуално, според обстоятелствата, при които се развива, наличието на божествена светлина и според етичния кодекс. Така вземаме най-справедливото решение, като се мисли за доброто на всички. Някои от нас са на 20 000, 30 000 години. Това са мъдри души, събрали всички познания от времето, когато са живели още на повърхността на Земята. Ние използваме на събрание житейски опит и по този начин съхраняваме чистотата на нашите закони.
Физически приличаме на вас, само че сме по-едри и по-яки. Чрез вегетарианския начин на хранене и непрекъснатото поддържане на чистота на нашето съзнание, ние успяхме практически да сведем до нула процеса на стареене и се запазваме вечно млади. Затова можем да говорим за безсмъртие. В близко бъдеще и вие ще сте способни да го постигнете, защото с нашето идване сред вас ние ще ви предадем натрупаните от нас познания от еони години. Старостта няма повече да ви притеснява, с времето ще ставате все по-мъдри и активни, защото вие също като нас притежавате неограничени възможности. Фонтанът на младостта е наистина реалност. Той извира от вашето собствено съзнание. Вие също като нас сте светлинни същества. Нашите тела действат на принципа на електрическите кружки. Когато достигнем определено частотно вибрационно ниво, светлинните частици, фотоните, разпалват светлината в нас. Това е химически процес, който е навсякъде един и същ. Отделете време да медитирате вкъщи над светлината, в която е потопено и която излъчва вашето тяло. Всички сте светлинни същества, дошли да изпълните велика мисия. Атлантическият океан е свързан с жизнената сила на океаните във вътрешността на Земята. В Телос ние се ползваме от същата енергия, която ни носят подводните езера и реки. Чрез нея ние задействаме нашата техника и захранваме атмосферата под Земята. Нашите технологии са изградени на природен принцип и не причиняват замърсяване. Телос е осеян от езера, реки, а водните каскади осигуряват свободната циркулация на въздуха. Телос е съвсем близо до вас, само на 2 км под повърхността. Земята е добър проводник и по телепатичен път вашите мисли преминават през земната кора и достигат лесно до нас, винаги, когато пожелаете да общувате с нас. Сигурно ви правят впечатление климатичните аномалии на повърхността, които се дължат на факта, че Земята се придвижва към по-високо измерение. В момента на нейната трансформация тя трепери и вие го усещате като земетресение. Ние сме конструирали така нашите градове и жилища, че те не са податливи на тези земни движения. Разполагаме с технологии, които използват магнитната решетка на Земята за стабилизиране и превентивни действия. Ние разполагаме също така с технологии, които могат да пречистят океаните на повърхността, както и замърсената атмосфера, които ще ви ги предоставим, когато дойдем сред вас. Нашите жилища са подобни на вашите, но са с кръгова форма. Ние използваме като строителен материал многоцветни камъни, подобни на кристалите, които ни позволяват да имаме видимост отвътре, от всеки ъгъл на помещенията. Специално уплътняване отвън не позволява да се вижда вътре и по този начин пазим личния си живот. Кристалите при нас имат разнообразна употреба. Чрез тях ние се зареждаме, хармонизираме, използваме ги в нашите технологии и при предвижването ни във вътрешността на Земята. Енергийната чистота на нашите мисли, които са в хармония с Бог и с Земята, пазят чистотата на нашата атмосфера. При нас няма бури, дъждове, природни стихии, ние живеем в изобилие
и изпълваме сърцата си с любов и благодарност към Бог, който ни дарява с такъв благодат. Вие също можете да го постигнете, като изчистите мислите си от негативизма и станете господари на съзнанието си. Космическата енергия, която в момента облива Земята, има за цел да контрира всякакъв негативизъм и да събуди вашето съзнание. Когато позволите на вашия виш аз да се прояви с целия си блясък, ще се възцари хармония и любов. Ние ви очакваме при нас. Аз съм Адама.